Тъмната триада е термин в психологията, който описва три свързани, но отделни личностни черти – нарцисизъм, макиавелизъм и психопатия. Тези черти се свързват с манипулативно, безчувствено и егоцентрично поведение. И нарцисизъм характеризира се с прекомерно чувство за собствена важност и превъзходство, нужда от възхищение и одобрение, липса на емпатия, чувствителност към критика. Втори макиавелизъм, свързан с манипулативност и склонност към лъжи, липса на морални скруполи, хладнокръвно използване на другите за постигане на цели, вяра, че целта оправдава средствата. Трети психопатия характеризира се с липса на състрадание и разкаяние, импулсивност и безотговорност, повърхностен чар, склонност към рисково и понякога агресивно поведение. Какво означава това? Хора с изразени черти на тъмната триада често са успешни в кариерата, но могат да бъдат опасни за околните, защото действат егоистично, без да се интересуват от последствията за другите.